Здравейте, това е предаването преди новините. Тъй като нямаме друго студио, използваме студиото на новините за нашето предаване преди новините. В нашето предаване преди новините ще ви разказваме всякакви интересни факти от областта на науката, географията и биологията. Понякога ние сме тук, понякога не сме тук. Затова днес ще ви изсвиря един evergreen, което няма връзка с предишното ми изречение, но тъй като не можах да измисля как да свържа по-предишното изречение с по-следващото изречение, затова казах изречението, което беше две изречения преди изречението, което казвам сега. Сега ще ви свиря този evergreen, който е винаги в душите ни и в сърцата ни. Мила